Байчето Равис. Кой повежда? Байчето повежда. Ти байчето. Рамис къде е? На второ място? Рамис наближава. Рамис е втори. Дай, шампионе! Байчето любително води. Рамис е втори. Дай, Ники! Дай! Дай, шампионе! Мах, майка му да е това. Абе, Билев те го тира. Дай, Ники! Дай, Ники! Тук е финала. Тук при нас. Тук стартираха. Тук. Абе, горе, тук е финала. Тук. Дай, Ники! Дай, Ники! Дай, Рамис! Дай, Рамис! Идваш! Дай! Дай! Дай му жега, бе, дай, ба! Дай! Дай, Рамис! Дай, Рамис! Майка моля! Това беше най-силното бягане. Издъхна, тук издъхна.